Как си? Добре изглеждаш. Ами благодаря, добре, и малко съм гладна, но надявам се да се нахраня след маничко, да ми остане време и за това. Значи аз мога да... За какво? За хапване. Защото казва и направим много точно, викам да не за нещо друго. Остава ли време за нещо друго? Винаги се намира, при добро желание. Аз мога да видя много неща, но поне дега на спортна тема днеска. Да. Пък присъствахме тук на... Как се казва, на промоушън или наградите? Лейкарс 2008, да, церемония по връчване наградите на всички онези автомобили, които са били избирани от читателите на Playboy чрез SMS и добре ли го казах или да го... Супер, няма нужда, добре спра за разлика от други. Коя е твоята кола и твоята любима кола, защото така не разбрахме през цялото време? Моя личен автомобил или коя ми харесва от тези, които са тук? Ами, карам Audi TT. Как се кара в днешно време в София предимно? Или малко опасно? Има го този момент, обаче ако си по-опитен и особено ако ти се отдава, се справяш. Може да се направи някакъв паралел между шофирането и работата в телевизия? Много забавен въпрос. Ами, определено трябва да си много, много добър с завоите, обратните най-вече, когато се налага, защото и в двата случая, и в телевизията, просто трябва да успяваш винаги да... Да оцеваш празното платно, да се наместиш там, където трябва. Не се ли напълни телевизията малко с обратни завои? Е, айде сега, ти пък как го извъртя, нямах това. Така ми дойде. Да, бе, аз знам, че нямаш това предвид, но така, ако имаш мнение. Какво да ти кажа, аз работих доскоро изцяло с женски екипи, огледала, туистър, след това съвсем отскоро съм в малко по-голям екип в БНТ, с Драго работя и с така много хора около нас. За него какво да ти кажа? Той е един наистина професионалист, абсолютен и съвсем отскоро сме заедно. Няма и месец и половина, два почти. Смисъл, заедно няма... като екранна двойка, не? Да, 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 като двойка на екрана. Паснахме си обаче. Не може да не те и последен въпрос, знам да не те задържам повече, не може да не те така поне да не гледаш български футбол. Току-що при няколко минути националите паднаха от Сърбия с 6 на 1. Искаш коментар от жена за националите ни, които са паднали с 6 на 1. Аз, доколкото знам напоследък за тях, това е често срещано явление. Не съм, ако паднат да по-малко, значи не е нормално. Ще бъде живо събитие. Нищо не разбирам от футбол. Наистина не гледам футбол. Честно да си признаем. А според теб заслужава ли тия хора, които взимат сумати пари в чужбина да играят за национален отбор, при положение, че не дават всичко себе си? Колкото знам така от хора, които са много запалени по този спорт, имаме страхотни футболисти, които обаче не са в България, както ти споменаваш. Най-вероятно си заслужават сумите, които получават, защото... Там нещата са различни, сигурна съм. Да, но тук защо не играят с сърце, както на времето Стоичко Костадинов? Нямам идея, не би трябвало парите да са движещата сила за тях, но явно така се е получило и затова нещата са поели в един такъв обрат, който не е много положителен явно за целия ни отбор. Добре, благодаря ти. Момчета, вземете си полука в най-скоро време, защото ако продължават да ни мачкат така, докъде ще я докараме? Ще им дърпаме ушите. Ми в крайни случаи. Добре, благодаря ти, приятно вечер, пожелавам и успех в... И телевизия, и всичко друго. Много ти благодаря. Успехи на вашето предаване или каквото сте там. Така и не разбрах ти, нито ми каза, няма никакво значение. Не си наблюдател на чети. Да. Да, видях. За финал видях. Беше ми приятно. Чао. Чао.